Сърцевината на проблемът е този, че не може по такъв безобразен начин да бъде променена Конституцията. И в момента ние берем плодовете, всеки един от нас, на тази връзка, която беше между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ и ДПС. Това е същината на въпроса. Ще подкрепите ли попълването на така наречената домова книга, за да може да се избере служебен министър-председател? Да. Не, аз не считам, че може по такъв начин да се подхожда и то по такъв бърз и елементарен вариант. Нека да изчакаме президента в следващите няколко дена, той да се вземе своето решение. Благодаря.